Сега, недоволство в Русе. Причината – намерение за изграждането на инсинератор в съседния румънски град Гюргево. Хората започнаха подписка, с която изразяват несъгласието си на отсрещния бряг да има инсталация за биологични отпадъци. Защо хората са притеснени и в какъв срок трябва да реагират институциите, за да може Българското министерство на околната среда и водите да се свърже с румънските власти? Наталия Йорданова по тази тема. Добро утро! Добро утро и от нас. Може да видите зад мен, въпреки леко неудобния час за хората, които са на работа по това време, колко много русенци са се събрали тук. Хората са дошли с децата си, с домашните си любимци, за да покажат своето несъгласие. Ще започна първо с част от хронологията, че преди по-малко от 10 дни стана ясно, че има такова инвестиционно намерение само на 2 км, буквално под прозорците на русенци, да бъде изградена една инсталация, част от която е и тази система за обезвреждане на медицински, животински, в общи линии биологични отпадъци. Какво обаче, какъв спомен връща това към русенци? По какъв начин така накара хората тук да се притесняват? Мира Душкова, здравейте. Какво ви накара да направите едно становище към Министерството и към него вече да се подпишат хиляди? Това становище е написано от адвокат Милена Букурова, която, благодарение на която за много кратко време можа да се направи това становище и ние всъщност във Фейсбук се самоорганизирахме. Подчертавам това, тъй като сме отново в предизборни времена и бихме искали да кажем, че в случая няма някакъв политически дивиденд, някой, който би могъл да извлече. Това е автентичното възмущение на русенци от факта, че ние не сме уведомени, възможно най-рано, за построяването на този завод. Вчера ми казаха русенци, с които разговарях, че всъщност около 10 дни само е срока за отговор, т.е. не са спазени процедури, кога гражданите ще успеят да разберат, пък да се включат. Точно така, и се оказва, че и сме и в време, в което русенци ги няма и те не си отварят имейлите, не можем да вземем от тях подписи. И това допълнително утежнява ситуацията. Нека да, Галичка, вие също сте един от хората, които много пъти през годините сте била на площада заради качеството на въздуха, така да го наречем. Какво ви връща тая новина, като чувате, че инсинератора ще бъде и тук на 2 км от Русе? Това ме връща към момента, в който русенци 40 години живеят с отравения на въздуха, дали от хлор, дали от различни други химикали, но ние живеем в тежка химична среда. И допускането на един такъв инсинератор би увеличило концентрацията на химия в въздуха, не, може би не само на химия, и на, просто и на неприятни и опасни миризми и вещества. И това е нормално да притесни хората, защото 40-годишната ни битка ни е достатъчна и ние знаем как сме затваряли площади, как сме затваряли Дунав мост и просто не искаме да продължаваме това да се случва. Искам да кажа само и за нашите зрители, преди да продължим да си говорим с русенци, които са тук, че този инсинератор ще бъде построен на площадката на бившия завод Верахим. Всъщност обгазяванията именно от Верахим през 80-те години на миналия век извадиха и русенци на първите екологични протести. Ростислав Кандиларов, вие като представител на едно екологично сдружение, имате ли вече яснота какви вредни емисии биха се отделяли и какво биха дишали русенци? Всичко това е само като хипотеза, уточняваме в момента. То винаги има една фактическа страна, която е по документи, и една реална страна, която е това, което наистина дишаме. Проблемът е, че по документи обикновено нещата са много чисти, но това, което сме се нагледали специално в Русе, е, че не факти документалната, а тази, която усещаме с носа си или не усещаме, усещаме после с тялото си, е много по-различна. Затова официално това, което са най-притеснителните неща, те си ги казват, са серни диоксиди, азотни диоксиди. Но проблемът е, ако технологиите не се спазват по идеалния начин в един неидеален свят, какъвто е на нашата територия и в съседство, то тогава има много по-опасни вещества, като фурани диоксини, които могат да се появят във въздуха. Ние сме точно от
завода е точно под ветрената страна и те директно идват. Историята го показва много ясно. И ние всъщност, когато бъде изграден, ако бъде изграден, няма да имаме форма на въздействие България, защото това се намира в съседна държава, въпреки че сме членки на Европейския съюз. А и зад нас подписката продължава. Ами, има пак механизми, по които може да се уведомява румънската страна при лошата хипотеза за работеща такава инсталация и всичко останало, но ние в собствената си държава не можем да се справим с собствени замърсители тук, които са в града на 500 метра или на 1 километър. А пък, казвате пък какво остава? Да, ако... механизъм, т.е. дори да се справим, ще е много дълго време, ще пораснат достатъчно деца. И понеже в тази връзка искам да обясня, че потърсихме институциите. Тук нямаме представител на екоинспекцията, въпреки че те са дали своето отрицателно становище. Преди гражданите да започнат подписката си под тяхното пък отрицателно становище, което ще изпратят в Министерство на околната среда и водите, общината в Русе същото направи. Господин Милков, добър ден. Какво изпратихте вие до Министерство на околната среда и водите като становище на община Русе? Първо на всички искам да кажа, че писмото дойде в общината и в регионалната инспекция на 16 август. След като прочетохме документа, който еше 260 страници, нашите експерти за два дена формулирахме отрицателно становище и веднага уведомихме и гражданите за това писмо, за да могат и да се самоорганизират и да вземем решителна позиция, защото аз съм против да се изгражда съоръжение по... и то на място, което ясно има замърсители на града, отново да се изгражда такова съоръжение. Знам, че процедурата зависи от румънската страна, но този път ние трябва ясно, силни всички, и се радвам на организацията на нашите съграждани, да заемем позиция преди изграждане на съоръжение. Това, което допълнително ще направя, е да пиша писмо и до Румънското министерство на околната среда и водите. Не само в процедурата от нашето министерство, което ми даде възможност за становище, аз ще приложа и всичката информация, която имам от гражданите за огромното обществено напрежение в България като страна членка на Европейския съюз и ще го пиша директно до Министерството на околната среда и водите на Румъния, на румънски. Вие вчера ми казахте, защото и с вас си говорихме, че всъщност нямате все още становището на своя колега кмета на Гюргево, какво мислят хората там за този инвестиционен проект. Ние имаме на думи, ние имаме съвместна комисия между общинските съвети на Русе и на Гюргево, нещо, което не съществува на друго място, според мен, в България и в Европа. Два пъти е заседавала. Предполагам, че нашия председател на общински съвет също ще свика сега тая съвместна комисия. На последното заседание кмета на Гюргево спомена, но той каза в бъдеще далечно. Това беше в един разговор, който изобщо не изглеждаше, че това нещо е реално. И в този разговор аз чух, че неговото становище е отрицателно. Вярвам, че ще го изрази ясно институционално. Благодаря ви. Ние вчера имахме възможност да разговаряме и с съпредседател на партия Зелена Румъния, която ни каза, че въпросният инвеститор, който е заявил намерение да строи на площадка на Гюргево своята инсталация, е заявил такова намерение в няколко града в Румъния, но там то е било отхвърлено. Така че сега не е ясно обаче какъв е срока. Чуваме тук, говорим се с хората, може би около 9 септември е срока, в който Българското министерство на околната среда и водите трябва да заяви на своите колеги в Румъния какво е становището на институциите и гражданите тук. Значи, само да кажем нещо. Да? В случай, че... Виждаме активен депутат до нас. Извинявам се, господин кмете. Значи, в случай, че брюкселските евробюрократи, които са известни със своята посолнична корупция, облагоприятстват построяването и пускането в действие на този обект, ние, представители на... Да, в финал едно изречение. Ще организираме живи вериги и ще блокираме всяко движение по Дунав мост. Благодаря. Солидаризираме се с становището на общината, на господин кмета, и смятаме, че русенци трябва да станем като един в тази ситуация и да ни допускаме втора Верахим. Резултат няма да допусне втора Верахим. Ето тук има и заявка за блокиране на Дунав мост, ако инвестицията все пак ще бъде реализирана в съседния румънски град Гюргево. Добре, Наталия Йорданова, директно от Русе, много ти благодаря. Чухте, видяхте русенци, те недоволстват срещу намерението на Румъния да изгради инсинератор за биоотпадъци в Гюргево. Само на 2 км от центъра на Русе чухме дори заплахи за изграждане на живи вериги и блокиране.